Кръчмари, кръчмарки, съединявайте се! Искам сега да ви чуя. Кой е най-готиният бизнес в България? Нашия! Моля на Песков.
чисто човешки дори, не са браншови. Нашите човешки права се нарушават вече една година и ние не можем да работим. Затова сме тук и заради това сега искам да ви чуя всички вас. Колешките от Трио Елеганс тук след малко ще пеят за вас.